Доброто банда. Ето фероската с новия калник. Аз си го паснах, направих, но виждаме, че вратата не е окей. Нали знаете от удара от предните клипчета. Ето тук майстора как е издърпал пантата, за да може поне вратата да се затваря. Да, затваря се по-леко, но идеята е съвсем друга, защото знаете от предните клипчета съм показал, че ето тук прага е навътре. Виждате? Виждате ли пръста колко влиза? Вижте къде е калника. Виж? Той ъгъл на прага трябва да дойде тук. Това са няколко сантиметра. Това нещо трябва да се изтегли. Вътрешната страна между пантата и прага трябва да се дръпне, защото е крива. Тук не знам дали ще се види ниско-долу. Стойте да видим. Трябва да се види ръбчето. Ето го ръбчето точно отпред. С гънката. Къде е сгънато? Виждате ли? Ето. Точно гънката. Това нещо трябва да се изправи. Пък ще видим какво ще стане. Разбира се, този калник е в пъти по-хубав. Дойде си на място както трябва. То ще иска много малко корекции от към кит и оправяне. Една водна после и боя. И разбира се, купихме 4 нови джанти. Ето ги. Прави здраве!